На колко си? Voice chat ли си сложил? Нали, това не е истинския глас. Що ти? Не е voice chat, а voice changer. Даже нама не сме с voice changer. Аз съм на 7. Аз на 8. Ти на колко си? На 12. Айде на фано. А добри ли сте? Ами, може са много добре. Много добре. Да. Играем сме в едно срещу чая. И? Бихме го 5 на 0. Да. Ще му правите 2 в 1, нали? Не бе. Едно в едно просто. И двамата, аз губих 3 на 0, той губи 5 на 0. Пак ли някой джойна? Не, добре. Ало, да. Знам, че сте с voice changer. Не сме. Борко! Брато, кога с voice changer, Борко! майка ми Защо говори. утихна? Защото да играем с тебе. Що? Там. Ма не, верно, наистина не сме с voice changer. Да. Ти? Играеме лилава помпа и синя емка. А грата? Добре, не ме бийте. Я да видя как билдиш. Няма, брат, няма, ще видиш като почнем да играем. Първите 2 рунда ще са загрявка, първо играй с него. Играеме до 5. Първите 2 рунда нещо. Не, Айде, играем де. до 5. Да, те да. Дайте на много. Добре, дайте на много. Кой слага? Оф, чакай да го щипя това. Играйте до 5. Окей. Ние с Митата ще първия рун ще загряваме. Да знаеш. Как ми взеха я? Как не те хитнах? Имам нужда от минита. Не! Мите, влезе с малко във вайбъра. Знаеш ли ми името? Не спрете, не играйте. Не играйте, Митко, му трябва да пратя един код. Какъв код? За един акаунт. Акаунта ли ще ми взимаш? Няма ти взема акаунта, не ми е трябва. Пратих му за неговия акаунт, бе, то Митата про. Защото като... такова. Като си му го връщаме, то на мен си ми го връща да си даде паролата. Митко, Да? всъщност, другия. Колко вибъкс имаш? Аз не ги съм. Ама колко имаш? 800. Имаш ли ме във френд? Аз казах, че не ги съм. Защо? Защото се ги пазя, защото мама и тати казаха, че повече няма да ме взимат вибъкс. Ми те няма да ти взимат, обаче аз искаше да ти гифна другия батъл пас. С пари. Не искам. Аз не вярвам на такива неща. Не съм скамер.
Нищо, мама и тати ми казаха да не гифтвам на никой. Те ми взеха богидал за къповете. Да играя с моя брат. Да, ма... Не ми дават. Тати всеки ден ми влиза в акаунта с вида, дали съм изхарчил вибуксите. Добре, но нали... Тати не ми дава. Колко на колко Добре. сте? Добре, но нали... чакай. Аз и сега се стягам. Нали ще си взимаш от Battle Pass-а такова? V-Bucks. Няма, на мен тати ми купи един там за 500 и сега като имам да събирам още 200 от Battle Pass. Не бе, от другия Battle Pass, аз ще гифна от другия Battle Pass. Ма не ми дават, бе, брат. Те не ти дават, обаче ти си вземеш от другия. Ама на мен не ми дават, бе. Значи до вечера, ако ти гифна, ще ми се скарат. Аз ще се стягам. Няма да ти се скарат. Ще ми се скарат. Ай на бащи няма да ти се скарат. Един път беше така за 200 вилки, сега ще ми се скара и ми забрани да играя една седмица. Няма да ти забранят. Няма! Път ми каза тати, това ще правя. Колко на колко? Не, Едно на едно. не. Едно. Големата. Едно на едно, бе. Не. Но брат, мама пише, че митето е 2. Вече съм 3. Брат, А единия има по-бешки. Единия има по-бебешки глас. Кой? Я говорете. Говоря. Раджи. Той е Смитко. Ага. Ми той е с една година по-малко от мен. Аз да се стегваме. Как ще си на 6, бе? Не, той е на 7, аз съм на 8. Аз се стягаме сега. Добре, айде после трио. А става ли... Даже виж, даже и моя брат Митко ще ти каже, че даже не ни дава да гифтваме. Какво? Даже моя брат Митко ще ти каже, че не ни дава да гифтваме. Нали, Мите? Тати не ни дава да гифтваме. Да. Всеки ден проверява. Защото и татко ни понякога игра в Fortnite. Еми, той баща ти се зарадва, като му гифна. Няма. Какво няма? Се зарадва. Добре, Аз да ти кажа ли коя кирка иска? Сам да ти кажа. Не, защото няма да те гифна. Няма толкова вивъкс. Само да ти кажа. Хубаво, няма те гифтаме. Катлан. Браво. Тя е за 800. Знам, Мите! Да. Едно е го биеш. Аз не съм се стегнала иначе. Човек едно и го биеш. И те бие 7 годишен. Пикекс! Не ми да! Пикекс! Море! Какво се смееш, бе, 7 годишен те би, са и 8 годишен ще те бие? Казвай, дито ми!
Айде де! Бил дяде! Оф. Ти сега ли влизаш? Да. Цял ден си пишех домашните за училището и си четох книгите. То не свърши ли, бе? Домашни ни даде учителката. А, За следващия клас. защото се в подготвим. 6-ти клас, то в 7-ми клас няма такива работи. При нас има. Чакай! Оцелихте? Не можах. Сега как седи? Аха, спомних си. Так му да се кача на стълбата. Знаеш ли къде съм? Не! Боснах се. И аз. Ама долу ли? Да. Не те оцелих. Оцелихте. А! На кирка си, на кирка си. Не! Не! Две на едно. Какво ти две, бе? Две на едно, аз съм две. Защото аз... даде? А. Малко си променил гласа. Кой? Ти, Как така? като играхме преди, беше по-голям. Кълцелите! Ма това беше братовчет ми. Защото и той играе от акаунта ми. Той е на 12. Колкото мен ли е? Да. Е! О, оцелихте! О! Къде си, бе? Не! Не знаеш къде съм? Не! Не! Две на две. Айде! И после какво ще играем? Може да играем трио арена. Не. Трио не. Нормално трио. Да. Добре. И може Съм се после забрал. да играем Zero Build Arena. Не. Нямам трио. Къде си, бе, бот? За тебе. На тотъл. Оцелихте! Виж го пича как се радва, брат. Ого! Кирка! Не! Кирка! Не! Дай последен. Сега ще бия. Дали? Виж къде съм, вижте къде си. Да, защото на мен ми бъгва. Ти ли ме помниш, бе? Еймбот! О! Няма как от компютър да имаш еймбот. What? Controller player! Стига! That is a controller player! Стига! Аз съм много точен. It is! I knew Той it! ме научи. Мен ще ме научиш ли? Не знам, той някак си ме научи и показа ми с хвана ми ръката. Моята ръка беше върху мишката и ми показа как я свикнах. Ако някой ден пак ми играе от акаунта, може. Аз съм на едно! Калин са, брои, ти през цялото време ма спамише, брат. Бори се. Айде за последен ръци да те бия. Аз да те бия. Ти ще ме биеш. 3 на 2. 3 на 2 за мен, 4 на 2 за мене. Да. Да. 4 на 2. Да. За мене. Не ме кажа да бия. Сега те бия на помпа и после
Рафа. 54. Цъкам ли? Искаш ли да 6? Искаш ли Моля? да 6? Искаш ли да 6? Айде да ти пусна един момент. Имам линк от моя акаунт. Ти го нямаш. Я. Ми кажа. Добре, това е моя акаунт. Аре, ела да те бия, бе. Не искам да видя линкса. След това идвай да те бия. Бараче, ай, че бабито ми звъни. И аз имам линкс. Покажи го. Що? Не може повярваме. Чакайте малко. И това беше хора. Това беше хора. Видяхте какво стана. Викахме татко, матко. Нямаше много голяма реч, ама по едно време се изнерви детето. Ако искаш да подцъкаме видео. Ще подцъкаме трио. Да, сега ще подцъкаме с него трио да го видим. Ако искате още такива видеа, дайте палец нагоре, абонирайте се с камбанката. И... Да, и следващия път, ако има следващ път, на ако вие желаете, може да намерим някой по-токсик дете. Да. Айде, бай-бай, чао и до нови срещи.